Как спира тази глупост, бе? Ще го аз ви съветвам. По-далече да гледате, защото... Зад укреплението. Имам орлов поглед. Дай ми го, бе. Виноко, бе. Пепе, дай ми го, да. Чакай да впуква и веднага почва да гледам. Няма да видиш нищо. Айде. 3, 2, 1, старт. Да, близнока му е по-хубаво. Виж къде е траса. Не летна много високо. Не, чакай. И да се работи. Еле, майко. Ужас. Сега. Тук внимай, че пиро патрона. Той че няма колко. Тя обаче защо е паднала с газа надолу? Как ще е с газа надолу? А? Его къде е газа? А, тя е паднала и са откачили това. Стабилизаторите са... Виж къде се е забила, гледай. Еми той е меко тъй, че логично да си. В изкувания слънчоглед. Изключи батерийката вече. Ето вече. А ти джампера си. Тя е мала Патрона е гръмно.